Къде започва гледната точка? И има ли точка след гледната точка? Точно така започва моята мисъл за гледната точка. Гледната точка може да бъде различна, тъжна или оптимистична. Тя е симпатична, но гледната точка може да бъде и апатична. Тя е винаги лична и често пъти всеки ден е различна. Гледната точка започва от това, което ти си. И гледната точка е това, което си ти. Гледната точка е променлива. Тя е сбор от множество мънички гледни точки, които гледната точка неуморно развива. И не, няма точка след края на гледната точка, защото тя има само начало. И гледната точка е само тогава щастлива, когато тя се развива. Развивайте своите мънички гледни точки. Все пак, оттам започва голямата гледна точка. На коледния жираф сме ви подготвили чувал пълен с мънички гледни точки. Очакваме ви на 20 декември. Отваряме вратите в 7 часа. Доведете си приятели!